Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Дориана Ранкова. След догадки и предположения, Apple представи дългоочакваните иновации в своя телефон iPhone. Пионерът при смартфоните този път обаче вместо един предложи два нови модела. Как реагираха пазарните участници на новите предложения на американският технологичен концерн и какво се случва в сектора, ще разговаряме с Бойчо Попов, заместник главен редактор в Investor.bg. По телефон ще включим и Андрей Стойчев от Delta Stock с коментар за предпочитанията на инвеститорите. Нека сега видим едно видео на колегите от Bloomberg, което ще ни разкрие какво представи Apple на вчерашното си събитие. Единият апарат е обновлението на класическия iPhone 5S, а другият е iPhone 5C и представя желанието на компанията да навлезе сред младите хора чрез повече цветове на корпуса. При класическия модел нововъведенията са по-нов и по-бърз 64-битов процесор, нова версия на операционната система iOS и по-добра производителност на графичния процесор, както и по-издръжлива батерия. Оптимизациите напълно доближават iPhone 5S до бързодействието на съвременните компютри, заяви при представянето изпълнителният директор на Apple Тим Кук. Обновеният смартфон запазва металния си корпус, но освен в черен и бял цвят, вече ще се предлага и в златисто. Обърнато е особено внимание на камерата на телефона, като според експертите тя вече се доближава по качество до полупрофесионалните цифрови фотоапарати. А освен това може да снима и видео в HD формат с 120 кадъра в секунда. От Apple не пропускат и въпросът със сигурността. iPhone 5S ще има сензор за отпечатък на собственика си и така ще бъде по-защитен и удобен за клиентите. Явно този път от Apple са решили да се ориентират към нишата от клиенти, за които телефоните не са просто средства за комуникация, а са моден аксесуар. Затова вниманието на експертите привлича и другата версия на iPhone 5C. Насочен предимно към младежката аудитория, той ще бъде с пластмасов корпус, но за сметка на това в няколко различни цвята. Чисто като хардуер, 5C ще бъде на по-ниско ниво от големия си събрат, но това означава и по-ниска цена. От Apple са се постарали да направят така, че младежкият iPhone също да изглежда достатъчно луксозен продукт, а не просто ефтина пластмасова играчка. Продажбите на новите смартфони започват от 20 септември в Съединените щати, като няма съществени изменения на цените на продукта. Казвам здравейте на госта в студиото. Здравейте, господин Попов, благодаря за участието. Добър ден. Свърши черно-бялата ера за Apple. Дайте ни няколко интересни акцента от вчерашното представяне. Можем ли да направим извод, че Apple сменя политиката си? Ами със сигурност самия факт, че бяха представени два модела смартфона наведнъж, говори за това, че Apple променя нещо в стратегията си. Повечето анализатори обаче са на мнение, че с този ход компанията губи част от чара си и от така наречения трендсетър, компания, която поставя тенденциите в бранша, става просто последовател. Имаше ли реакция на конкуренцията относно събитието? Да, още вчера по време на представянето станахме свидетели на закачки, които са характерни за такива представяния. От Apple подкачиха Google и операционната система Android, като казаха, че съвсем скоро новата операционна система на Apple, която също беше представена вчера, ще бъде водеща, защото всички собственици на по-новите устройства ще получат едновременно апдейт към по-новата версия. Почти веднага след представянето на по-евтината версия на iPhone, обаче от Nokia реагираха мигновенно, защото многоцветните пластмасови изделия доста наподобяват серията Lumia на Nokia и по цветове също. И в Twitter се появи едно съобщение, придружено с снимки от прес-офиса на Nokia, в което се казва: имитацията е най-добрия комплимент, благодарим за комплимент. Определено интересно реагират. Самите Samsung, едни от най-големите им конкуренти, направиха своето събитие една седмица, мисля, че преди това на Apple, именно с желанието да помрачат това. Да, свидетели сме на такава надпревара, само че Samsung представиха друго устройство, умен часовник. Apple съвсем умишлено вчера въобще не пожелаха дори да намекнат дали работят в бъдеще над такава джаджа. Се говореше преди това, че те със сигурност работят върху това. Твърде е възможно. Са първите, да. Твърде е възможно, дори предвид това, че Apple се опитват на много пазари да запазят като запазена марка името iWatch.
но пък и това само по себе си не е гаранция, че наистина ще се появи такъв продукт. Питах ви дали променя политиката си Apple, тъй като по принцип компанията е насочена доста към потребителските навици, иновациите в този аспект. Променя ли се вече гледната точка на този гигант към цената, визията, достъпността до смартфоните конкретно? Промяна със сигурност има, защото и самият пазар се промени през последните години доста сериозно. Apple трябва да се конкурира с множество устройства, предимно с Android, които са в абсолютно различни ценови сегменти, с абсолютно различни големини на дисплеите, характеристики и така нататък. През последната година, особено през последната една година, пазарният дял на Apple започна да пада, така че те бяха длъжни да реагират по някакъв начин. Въпросът обаче е дали тази промяна и това представяне вчера е в положителна посока или не толкова. Да, говорим си за цени. Точно в момента на пряката телефонна връзка е Андрей Стойчев, дилър в Delta Stock. Здравейте, господин Стойчев, чуваме ли се? Здравейте, да. Добър ден, здравейте. Точно се включвате, когато говорим за цени. Нека да проследим движението на акциите на Apple от 2007, когато се появи iPhone-ът. До сега, до наши дни. Акциите на гиганта от щатите, знаете, като цяло те вървяха само в положителна и в възходяща посока до последната година. 2007 година те бяха около $150 като цена при появата на първия от поредицата iPhone, които след това заляха пазара, както се казва. Тенденцията беше такава, че всяка една от годините преди представянето на поредния iPhone, цената се покачваше с около 10-15%. $150 2007 година, $170 2008 година, $170-180 беше през 2009 година, когато вече $270-300 цената стигна 2010 година при появата на може би най-значимия продукт на Apple до сега, а именно iPhone 4. Говорим на годишна база. На тази година обаче виждаме, че в един ден Apple представя два продукта. Как реагираха акциите на това? Аз исках само да си довърша мисълта от преди малко, че тази възходяща тенденция беше прекъсната миналата година, когато след появата на iPhone 5 практически инвеститорите от една страна, анализаторите от друга страна, пък и самите потребители от трета страна останаха малко разочаровани от новия продукт, защото практически иновациите, с които бяха свикнали всички, които седат и ползват продуктите на Apple, всъщност някакси изчезнаха и се появиха само подобрения по вече наложения на пазара телефон. Може би това беше и причината акциите от рекордните $702-3, които достигнаха миналата година, да се сринат почти наполовина и да стигнат до под 400. Сега с появата на двата телефона, в интерес на истината, реакциите не са така положителни, както може би очакваха топ менеджерите на компанията. Акциите и тази година се покачиха с около 11-12% до вчерашния ден, но пък днес наблюдаваме доста интересни изходящи движения в акциите и спада около 5%. Вчера затвори пазара и Apple акцията около $495-496. Днес отварянето и малко след отварянето в момента цената е около $466, което е около 5% спад само за днешния ден. Тоест разочарованието почва от миналата година по-скоро. Високо са дигнали летвата от Apple. Не от тази. Преди малко споменахме Samsung като един от основните конкуренти на Apple. Ако трябва да сравним двете компании, коя е по-сигурна за инвестиране? Чисто от инвеститорска гледна точка, ако се абстрахирам от пристрастията си, може би Samsung определено е компанията, която се представи и може би за бъдеще ще се представи по-добре. Не само от това, което се вижда на графиката чисто технически, ами от това, че Samsung са разпределили много са разположили средства в много по-глобален и мащабен аспект. Говоря не само, че те не залагат единствено и само на телефона си,
Те имат много сериозни намерения, свързани с телевизори, свързани с таблети, вече така модерните фаблети, т.е. нещо средно между телефон и таблет. Т.е. тяхната гама от продукти е доста по-широка и може би имат малко по-добър потенциал чисто от гледна точка на развитие. А кои други технологични компании се представят добре в сектора? Те определено са на добро ниво в Samsung. Да, освен Samsung сме длъжни да споменем и някои технологични компании, ако се съсредоточим само за компании, които предлагат телефони в Китай. Значи компании като Huawei, Xiaomi, които предлагат телефони с подобно качество на Samsung и на Apple, пък цени доста под цените на водещите две компании, които споменах, смятам, че представляват доста сериозен интерес от една страна към инвеститорите, защото там акциите все още са на едни доста по-ниски и приемливи за покупка цени, пък от друга страна потребителите все повече и повече разглеждат възможности за по-евтини телефони с същите качества, които предлагат по-големите конкуренти. Споменахте Китай. Това ли е един от ключовите пазари в този сектор? При всички положения, още повече, че вчера ми направи впечатление, че обявиха за първи път в историята си, че новият iPhone 5S ще бъде достъпен както в Щатите, така и в Китай в един и същи ден. Сега не знам дали едва ли всъщност любовта между Apple и Китай е чак толкова голяма, по-скоро става въпрос за пазарен дял. И понеже определено китайската конкуренция вече настъпва сериозно, може би Apple по този начин се опитва да отговорят на предизвикателство. Останете така, нали? Не искам само да чуя и мнението на госта в студиото относно Китай и перспективата на Apple там. Както спомена господин Стойчев, любовта наистина не е толкова голяма, но по-скоро става въпрос за брак по сметка в случая. За това, за важността на Китай говори и факта, че през последната година на 2 пъти Тим Кук беше на посещение там, нещо, което Стив Джобс не беше правил. И от няколко години насам наистина страната се превърна не просто в бележка под линия в отчета на компанията. Всъщност Азиатско-Тихоокеанският регион се появи като подразделение, географско подразделение в отчета на компанията през четвъртото тримесечие на 2009 година. Това е 2 години след като беше представен първия iPhone. Тогава всъщност започнаха и продажбите на iPhone в Китай, но в момента целият този регион се грижи за около 30% от приходите от продажби на компанията, така че наистина е много важно. Освен това, през последните месеци Apple се опитва да сключи договор с най-големият мобилен оператор в Китай и най-големият мобилен оператор в света, China Mobile, за да продава смартфони на този пазар и според така запознати източници е на път да се сключи и тази сделка. Това ще бъде наистина много важна стъпка за завладяването на по-голям пазарен дял там. Закъсняха ли малко с тези си действия? Закъсняха наистина. Може би причина за по-трудното сключване на сделка с този мобилен оператор е факта, че самият оператор е доста силен предвид броя клиенти, който има, а пък в бранша така е зле прикрита истина, че Apple понякога се опитва да извива ръцете на операторите, като поставя изисквания за количества продавани устройства, отстъпки за клиентите, субсидиране и така нататък. Някои оператори дори открито отказаха вече да работят с компанията, точно поради тези причини. Така че китайците очевидно използват своето предимство, големината си, за да се опитат така да издействат по-добри условия за себе си. Да, господин Стойчев, вие виждате ли такъв проблем в политиката на Apple? Ако може да се нарече проблем, това е тактика, най-вероятно. Да, това по-скоро е тактика. Тактиката им като че ли малко ги подведе още 2008-2009 година, когато започнаха да се налагат на пазара. Определено, според мен, според това, което аз наблюдавам, мисля, че те не очакваха чак такава експанзия и чак толкова бързо да ги достигнат конкуренти като Samsung, като да речем HTC и Sony, защо не.
и те може би по този начин загубиха доста от пазарния си дял. Сега се опитват определено с договор с различни мобилни оператори да си върнат загубеното, но аз мисля, че ако гледаме от инвеститорска гледна точка, според мен не е далече бъдещето на това някакво сливане или придобиване между такъв огромен производител на телефони, какъвто е Apple или пък Samsung, да речем, от една страна и от друга някои от големите мобилни оператори, защото определено тези телефони без мобилен оператор практически нямат никаква стойност. И понеже иновациите и новите технологии вече са напълно навлезли в тези телефони, аз мисля, че инвестицията за тези производители на скъпи смартфони може би ще се насочат към придобиване на такъв мобилен оператор. От тази гледна точка много внимателно бих следял аз такива движения, дори леки спекулации на тази тема. Да, искам да ви насоча към една друга важна сделка, голяма. Microsoft Nokia. Как тя се отрази на пазара? На притежателите на акции на Nokia се отрази много добре. Миналата седмица, като бе обявена сделката, ако не се лъжа във вторник, беше малко преди отваряне на европейската сесия, акциите на компанията се качиха на Nokia. Става въпрос, се качиха с около 44%. От тази гледна точка инвеститорите останаха много доволни. От друга гледна точка, това като че ли означава край на ерата Nokia за масовия потребител на телефон. Определено компанията, въпреки че се опита няколко години да се доближи до водещите компании в този сектор, определено се оказа неуспешен и очевидно се отказва от тези намерения. От друга страна, Microsoft навлиза в една територия, която за нея е доста непозната. Знаете, че те са лидери в това, което правят. Сега обаче се забъркат с нещо, което така са в задна позиция и аз не съм на 100% убеден, че те ще успеят да се справят с продукта, който налагат, именно Windows Mobile. Благодаря ви за коментара. Андрей Стойчев, дилър от Delta Stock. Продължаваме разговора в студиото. Да се съсредоточим върху цената, доста интересно. Все пак обяви се, че е ниска, но реално ниска ли е тази цена? Един средностатистически човек. Това наистина е много интересен аспект от представянето вчера. Действително на няколко пъти през годината главният изпълнителен директор Тим Кук в разговор с анализатори изрично подчертаваше, че Apple не работи над ефтина версия на iPhone, само че анализаторите просто отминаваха тези негови думи с мнението, че просто компанията отново иска да запази своята таинственост, с която е известна, и да запази плановете си в тайна. В действителност най-евтината версия на така наречения пластмасов iPhone в Щатите с двугодишен договор започва от 99, ще се продава за $99, но се оказа, че зад граница цената скача доста драстично. Още вчера, веднага след представянето, германските медии така изчислиха, че в Германия телефона ще се предлага за €699, което е доста висока цена на фона на други аналогични предложения на пазара. А пък според технологичният блок VentureBeat в Китай без договор този апарат, по-евтиния пластмасов, най-евтината версия 16 гигабайта, ще се продава за около $750, което просто наистина е доста висока цена за развиващ се пазар. Те имат и различна политика спрямо щатите от целия друг свят. Имат насочени са извън щатите към някои нещо като субсидии или просто облегчени условия при покупката, но пак цената не пада до такива нива, каквито се предполагат отвъд океана. Смятам, че Apple се опита от една страна хем да спечели пазарен дял на развиващите се пазари, от друга страна да запази имиджа си на скъпа марка за привилегировани потребители, но в крайна сметка се получи едно голямо нищо, поне повечето анализатори са на това мнение, просто защото по-евтиния модел е пластмасов вариант на миналогодишната версия на мислите ли, че iPhone? ако не се бяха насочили толкова към
към цената, а по-скоро бяха запазили този статут, който очевидно държат да задържат на този пазар и просто бяха разнообразили гамата, както правят Samsung. На всеки един модел, който представят на пазара, правят мини вариант. Всичко е свързано с вкусове, с удобства и по този начин не губят интереса никога. Почти постоянно през няколко месеца виждаме нещо ново от тях. Може би ако и Apple го бяха направили, щяха имат Докато успех. Стив Джобс управляваше компанията, се спазваше цикълът от една година. Т.е. на една година се представяше по един продукт. Те се опитаха да последват точно този вариант, като пуснаха iPad mini. Все още не е много ясно до каква степен, нали, това ще повлияе на продажбите, но едно е сигурно, вчерашното представяне наистина бележи една нова ера в Apple. Още повече, че iPhone-ът е най-важният продукт в портфолиото, защото повече от половината приходи от продажбите се падат точно на този продукт. А таблетите с каква тежест са за тях? Ами таблетите са с малко повече от една трета. Но със сигурност не са толкова важни, колкото смартфоните, да. Благодаря ви. Искам да чуем сега коментара на Нейра Чехич от Bloomberg по темата, специално за България On Air. Hello, Bulgaria. Well, Apple's always been thought of as a pioneer in the... Здравей, България! Apple винаги са били един от пионерите на пазара на смартфони. Сега обаче изглежда, че те започват да взаимстват все повече идеи от конкуренцията. Доскоро Apple представяше по един iPhone годишно. Вчера обаче компанията обяви 2 нови модела. Нека не забравяме обаче, че моментът е критичен за Apple, защото смартфоните формират около половината от приходите им. Какви телефони представиха? Единият е iPhone 5C, който идва в 5 различни цвята и ще струва между $99 и $199 с 2-годишен договор. Другият е флагманът iPhone 5S, който ще се представи в 3 цвята и ще има защита с пръстов отпечатък, по-бърз процесор и по-добра камера. Той обаче е и по-скъп с цена от $199 до $399. Промяната в стратегията на Apple идва на фона на ожесточената конкуренция от страна на останалите производители като Samsung, които предлагат телефони в най-различни цветове и ценови диапазони. Но има и нещо друго. Apple все още не предлага евтиния вариант 5C на толкова ниска цена, колкото тази на алтернативните модели. Смартфонът струва цели $549 без договор. Това означава, че компанията не иска да жертва нормата на печалба в името на по-големия пазарен дял. От Apple обаче увеличават кръга на потенциалните си клиенти, защото ще започне да продава продуктите си в мрежите на по-малките оператори в Китай. Според източници, близки до компанията, тя е близо и до сделка с China Mobile, най-големият мобилен оператор в света. Аз съм Нейра Чехич от Лондон, специално за България On Air. I'm Nera Chehic in London, especially for Bulgaria On Air. За финал нека да обобщим пазарните реакции от днес. Днес акцията продължава да потъва. В началото на сесията сривът беше с 5,6% спрямо вчерашното закриване, когато също беше отчетен спад от 2,6%. Това е обикновено през последната година при представянето на последните няколко продукти също имаше лек спад, но днес има и още един сигнал и то е това, че 3 големи банки понижиха перспективата си за книжата на Apple. Credit Suisse, UBS и Bank of America понижиха перспективите си на стабилна. И това може би също повлия на инвеститорите. Със сигурно ще повлияе за следващите сесии. Тоест на неутрална, понижиха на неутрална и това също ще повлияе на пазара и на представянето на акциите. Благодаря ви за участието. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.